Подрежат, подрежат. Около километър нова настилка. Давай. Два дни по-рано, вместо на 15 юли, днес на 13, се пуска движението по кръстовището на две нива на семинарията. Искам най-напред да благодаря на всички граждани, шофьори, които проявиха търпение заради неудобствата, които винаги причинява един такъв голям обект. Справиха се изпълнителите в срок, въпреки понякога тежките метеорологични условия, защото работеха, знаете, по мое настояване, събота, неделя, с удължено работно време, а когато се затваряше напълно движението, работеха и денонощно. И така трябва да бъде, защото си даваме сметка за всички неудобства. Какво ще допринесе това кръстовище? Това е втория етап. Знаете, първият етап беше кръстовището на телевизионна кула. Отдавна хората свикнаха с удобствата на това кръстовище. Това е втория етап. Продължаваме обаче нататъка, за да има истински ефект, за да може да изведем движението от центъра към периферията. Следващия етап е пробива покрай болница Токуда до улица Сребърна и последният етап е разширението на булевард Черни връх. Разбира се, това ще се случва в следващите години. Тук това, което мога да кажа е, че автомобилите ще могат да преминават за около 2 минути. При 10, 15 до 17 минути преминаване в натоварените часове преди да започне изпълнението на кръстовището. Очакваме около 40% намаление на вредните емисии след освобождаването на движението. Виждате, че има допълнителни елементи на проекта, които възложихме заради живеещите хора, заради преминаващите. Тази шумоизолираща стена, която има за задача да не притеснява хората, които живеят от тази част. Подлез, който е новоизграден подлез, който свързва с Борисовата градина. Там има асансьор, могат да преминават майки с колички, хора с увреждания, както и велосипедисти. Асансьорът е голям, така че да събере и цял велосипед, да може по-лесно да се преминава. Така че това са резултатите от нашата работа. Вижда се и парите на хората къде отиват. Надявам се, не си пожелавам безаварийно пътуване. Благодарна съм на всички, които имат принос за това. Трябва да кажа, че поканих днес господин Борисов, защото всъщност това са проектите за пет кръстовища, които предишният кмет, т.е. господин Борисов в качеството му на кмет, беше разработил и всъщност ние ги продължихме. Това е на практика четвъртото от тези пет кръстовища. Остава още едно. Това е кръстовището на България Гешов. Там все още плана не е влязъл в сила, така че не мога да ме питате. Няма да мога да кажа кога ще започне работа там. Но знаете пък, че междувременно започнахме други проекти. Изгражда се кръстовището на Лъвов мост. Реконструираме големи булеварди и мисля, че хората виждат какво се прави в София. Моята задача е да контролирам, за да става по-бързо и по-качествено. Имате ли гаранции, госпожо Фандъкова, че всичко е изпълнено качествено, издръжливо и няма да има проблеми след пускането в експлоатация? През цялото време на обекта работи надзора в лицето на Софинвест. Само преди две минути заявих на господин Гигов. Той си знае и без това, че ако има, разбира се, някакви дефекти, освен че ще бъдат изпълнени за сметка на изпълнителя, както е по закон, ще бъде санкциониран и надзора, заради това, че не е упражнил достатъчно добър контрол. Надявам се да нямаме такива случаи. 4 години по наредба е срока за гаранция на настилките, 10 години за мостовото съоръжение. В този период, каквото и да има, трябва да се отстрани за сметка на изпълнителя. Госпожо Фандъкова, кажете, какво допринася това за облекчаване на и икономиката на София, не само за придвижването на гражданите? Също си инфраструктурата лежи в основата на интереса на инвеститори към града.
За това и един от нашите основни приоритети, това е изграждане на инфраструктурата. Вече казах ефектите. Това са ефекти като не само за околната среда, но ефекти като време. Знаем, че времето е пари, така че вместо да стоят и да чакат по 15-20 минути на светофар, всички ще могат да преминават по-лесно и да извеждаме, пак ще кажа, да извеждаме трафика от центъра, а пък София имаме амбициите да се превърнем в туристическа дестинация, освен на столица на страната, така че е много важно в историческия център да облегчаваме максимално движението. Господин Борисов, вие пиар ли си правите сега в момент, като присъствате тук на това събитие? Сме ги правили тези неща. Сме ги правили, работили, проектирали, финансирали и хората могат да видят след управлението на ГЕРБ какво има и след управлението на тройната коалиция какво има. За нас стоят естакади, пътища, зали, мостове и продължава. За тях стоят фалити, стоят неразплатени пари. Близо милиард някъде вече са парите неразплатени за строителните компании по общините страна на държавата. Така че пожелавам на всеки си направи такъв пиар. Построяваш, правиш си пиар. Показваш си какво си направил и хората му се радват. Пантакова е заместник. А в партията и едно от лицата или хората в ГЕРБ, които събират огромно одобрение и уважение с труда си. Винаги съм казвал, ГЕРБ си направи кадри, с които може само се горде. Може ли да кажете в понеделник какво ще случи при президента на тази консултация по корпоративна търговска банка? Не мога да кажа от сега какво ще се случи, защото това са поредни консултации, от които не произлиза нищо. И то не по вина на президента, разбира се. Така че от тези дни, които чувам, продължава тази наглост, арогантност, непризнаване на реалните ситуации, които има в държавата и опити да остават една катастрофирала държава, измъквайки се с оставка в края на управлението само за една година. Така че не мога да ви кажа какво ще се случи, защото и Цонев го слушах, и Чобанов, и Миков, и кой ли не още казва, че не е необходима актуализация, не е необходимо нищо да се направи, по проста причина, че всичко си било наред. И като си е наред, да си го изпълняват, какво искат от нас. Но каква държава ще ви оставят, ако вие вземете управлението след предсрочните избори? Анализа ви какъв? Затова им казах и вчера, и днес, и утре ще го кажа. Без реално да сложат на масата цялата финансова ситуация в страната. Остави икономика, остави безработица, остави пълния крах във всяка една система. И вече, че виждате и зърнопроизводители, и земеделци, и животновъди не могат да си взимат парите. Строителните компании се чакат 1 милиард. Това не са 1-2 милиона, а неразплатени. Милиард. И те сега искат да изсипат едни огромни пари, да похарчат всички буфери в държавата. Защото гаранционният фонд, като се изсипе там, после няма гаранции за никой друг. Така че те трябва да кажат ясно. Махнат гаранционния фонд или го похарчат сега, откъде ще добавим другия гаранцион? Трябва да гарантираме и на другите български граждани, които имат пари в банки или в компании. Освен това, кое прави по-различни пострадалите от градушките хора с пострадалите от управлението на някой банкер? Или пострадалите от наводненията? Какво са по-различни? Защо към едните трябва да бъдем 100% солидарни, а към другите не? Това няма ли да е след това много тежък прецедент? 31 банки има, ако за всяка правиме закон. Преди 2 години правихме закон за банките. Всички казвахме, че този закон е най-добрият в Европа. Всеки човек знае, че са му гарантирани парите до 100 000 евро. Си го е подписал и в договор. Какво се променя сега? За къде бърза толкова? За къде според вас? Искат просто си измъкнат и след това да кажат, че следващите са виновни. И лъжат безогледно. Докато говорят такива глупости от типа, че ГЕРБ откраднал 1 милиард от здравната каса, що за наглост. ГЕРБ
трябваше да направи тогава това правителство, нашето, това движение, за да може да платиме пенсиите. Като те платиха, взеха решение на последното заседание, а не оставиха пари за това. ГЕРБ откъде ще плати при едно следващо управление? 1 милиард на строителните компании. Къде ще вземе пари? От кои? Искам това просто да се изясни, да кажат, ние съсипахме всичко, ето ви сега, оправите се, ще си мълчиме, дано се справите. Ще поискате ли близ контрол да дойде премиера Орешарски? Стига това, той не е премиер. Той не е премиер. Какъв премиер е в тази криза в държавата? 2 дена не съм чул да се изкаже Орешарски. Да кажат, какъв е премиер? Къде е този премиер? Аз подкрепих действията на прокуратурата, но те трябва да продължат напред. Така както викаха и разпитваха Цветанов, мене и всички останали за измишльотини при това. Помните ние, какви комисии имаше? За Петното, за Отряд 28, за Бирата. Защо няма комисия в парламента? Защо не се направят веднага комисии в парламента да извикаме всички банкери, счетоводители, БНБ банка, да дават обяснение в парламента, защо докараха до тук? Защо няма такива комисии? Вие ще извикате ли Искро да даде отчет в парламента? Не само да на бюджетната комисия. Аз не мога да го извикам, комисия, защото нямаме блужинство. Но рано или късно ще бъде викан. Аз щях да подкрепя мерки и съм го заявявал, че ще го направя, но трябваше цели управителен съвет да си хвърли оставката БНБ банка и понеделник да сменим с нови хора, които да отидат и да извадат и да кажат защо е допуснато това. Излизам и Искров и се кара на депутатите в парламент. С целия си да не казвам какво. Как ще се караш ти на депутатите, като искаш от тях да ти дадат 5 милиарда от данъкоплатците да ги вземи и да ти ги дадат за това, че сте спали? Как откъде на къде ще се караш ти? Или Цонев ще пази това недоразумение Чобанов, което казвам, правителството не е виновно. Но правителството има и вътрешен министр, който е вице-премьер. Така наречен е Орешарски. Пряко контролира ДАНС. Знаете ли заплатите в ДАНС? Какви са? От 3000 нагоре са заплатите. Къде бяха тези хора? Анализаторите къде са? В същото време са сменили, доколкото разбрах, точно на финансово разузнаване в ДАНС. Шефа с някакво момиче 25 години. И са умели всички кадри, които трябва да се занимават с това. А не прокурор трябва Писанчев да го разпитва за това. В същото време, 2 седмици преди това, там ставаше въпрос за убийства. Не за някакви хора се карали. Убийства, поръчване на убийства. Което означава, че главният секретар на МВР трябва да е разпоредил куп мероприятия по тези хора. Най-малкото да ги запаси. И пазейки ги, е щял да знае, теглат ли пари, носят ли пари, крадат ли пари и какво правят. Още повече, че по офисите на тези фирми стоеше жандармерия. Си реч, някой ги е пратил с заповед. Така както стоеше ние, докато строихме естакадите, бяха обсъдили Общинска банка. Дали не искаха да фалират тогава? Виждате ли колко въпроси има, на които те не искат да отговарят, да казват, нека ГЕРБ да влезе в парламента, да ни гласува 5 милиарда или 3,5 хикс милиарди, става въпрос за милиарди, и след това ние се оправим. Къде е комисия? Къде е анализа? Кои са добрите фирми? По име, по списък? Колко струват? Колко има капитала? Могат ли да възстановят пари в бюджета след това? Някой да ви отговори на тези въпроси. Стои Чобанов и вика, правителство няма виновна. Има огромна вина. ДАНС, МВР, огромна вина. Финансово разузнаване, огромна вина. Как ще си изнесат за една година 3 милиарди и половина? Къде са били тези хора? С заплати от милиони левове на година. И в Бенебанка, и в ДАНС, и в МВР. И цялата си наглост направиха и закон за МВР да бетонират също и това недоразумение, което е главен секретар. И виждате, Господ, всеки ден наводнения, бури, катастрофи, фалити, се махнат да си отдъхне държавата. Ще поискате ли списък, макар че е банкова тайна, кои са парите на държавните търговски дружества, които се блокират? И от това, което чух, че 120 милиона има държавни, има на Топлофикация София, има на някои от общините към 300 милиона общо.
Но и аз като вас само чувам или между редовете прочитам. Няма анализ, няма отговор на въпроса. Господин Искров излезе из цялата си наглост, каза, политиците са на ход. Ма защо ние сме на ход? Гад, взимахте големите заплати, ние ли бяхме на ход? Премиерът взимаше 3200. Те взимат 30 000 на месец. Откъде на къде? Било какво било, вече сме други, дайте да дадем. Стига сте глупост. Арести на тези хора. Така както Цветанов го влачеха по съдилищата, трябва тези да ги видят всичките там провлачени. От Йовчев до Писанчев. Всичките. Орешарски пръв. Той като го наричахте финансист, той като гледаше, че една банка последната година дига лихвите непрекъснато. Не си ли задава въпроса? Ми какъв пък бизнес има толковата да може да плати тези високи лихви? Не си ли го задаваш? Оставката на ръководството на БНБ. Аз си не искам от днес. След наглото поведение, което имаха първо в избора на медии в БНБанка и след това с арогантното си поведение към депутатите в парламента. Аз не мога да се съглася с такова поведение. След като си довел нещата до там да се молиш да ти актуализират бюджет или да ти дадат безвъзмездно, да хвърлиш в канала, защото това са, представете си, три магистрали Хемус ги хвърляме в канала. Няма ги. Три бюджета на София хвърляме в канала. От те такива естакади, вижте колко е красиво, колко е хубаво. И тези хора имат наглостта да казват, нищо не се е случило. Как не се е случило, бе? Кое не се е случило? Иван Искров каза, че вие законодателят сте виновни с закона за Народна банка, като той няма право на контрол, а само подуправител упражнява самостоятелен контрол върху банките. А той по каква работа е там? Той е бил принципал, който не може да се меси в работа на подчинение. И що не дойде в парламента и да каже, искам промяна, защото виждам, че в банките настава проблем. Къде алармира, къде каза, какво каза? Как така? Началника не е принципал. Как да не е? Нали събират на управителен съвет, защото не поиска отговорност от тези, които са под него. Нали събрани събират, там и си говорят. Затова казвам. Искам да видя комисия. И ще ги има тези комисии. Кой куп пъти Орешарски се е срещал с тези хора? Ми е интересно. Не Бисер Петното. И Чикагото. Интересно ми е. Интересен ми е Орешарски, с който се среща. Чобанов, с който се среща. Стойнев, с който се среща. Камерите на банките да се вземат и да се види по трезорите кой хода. Всичко това ми е много интересно. И няма да се разминат. Те, разчитайки на моята добрина и грижа за хората, очакват ние да кажем добре, 3 милиарда, 5 милиарда, колкото и да е, хвърлете ги в канал. Те това разчитат. Само, че да, готов съм и това да направя, но да има ясна отговорност и най-вече посочени виновници. Говори се, че част от споменатите от вас търгували с ценни книжа през корпоративна търговска банка по предпоставени сесии, по този начин се получавали комисионни. Ох, ма прекрасно го е така. Прекрасно, рано или късно комисиите, рано или късно новото ръководство на ДАНС, това ще го установи. Затова казвам, че към момента аплодирам действията на прокурорите, но те трябва да отидат до край. Това не е 3, 5, 10 милиона, да кажеш, някой изгрешил, направил на фона на държавата, може да се случи. Некоректно, недобро управление, нека дърен управник. Има го. Те искат на момента да им дадем 3 милиарда и половина лева. Заявявате ли, че ако дойдете вие на власт, министър-председател, ще има арести и осъдителни преследи върху го разпоменатите? Ние, министър-председател, не прави арест. Както виждате, аз не се обръщам към друг, освен към главния прокурор. Когато се направят всичките тези разследвания, защото става въпрос за огромни пари на данъкоплатците. И опасността, България следващите 2-3 години, докато възвърне тези пари, да няма никакъв растеж, ни по строителство, за пенсии да няма пари. Това означава практически. И техните опорни точки или няколко души, където са пуснали да обикалят, да говорят по медиите, че всъщност нищо не се е случило, че сега ще имитират, ще вземат напред за 2 години
от банките парите, за да може сега да се запуши дупката, че гаранционен фонд 2 милиарда е имало. Ама ти като дадеш тези 2 милиарда от гаранционния фонд, трябва веднага да го попълни, за да гарантираш другите хора. Откъде ще го вземеш? Кажете и внесете тогава актуализация на бюджета, вдигнете дълга, покажете големия дефицит и оттам нататък следващи да се оправят, ако могат. Ако не могат, ще дойдат други. Това е честното поведение. Метрото беше стратегически проект при вас, сега го прави само Столична община, третия лъч. Скоро ще метрото... Не, нека да поясня. Метрото ще го направим, така че не се безпокойте. Той е брюкселски проект, познават го. Познават го хората в Брюксел, познават кмета на София. Не се тревожете за него, той стане. Само не се намериха 10 милиона лева за участъка, 10 милиона лева в държавата, държавното съфинансиране за първа година, за участъка, който започваме да строим. Затова искам отново да участъка по булевард Черни връх, от метростанция Джеймс Балчер до улица Сребърна. Така че изчакахме да пуснем този проект, който днес приключихме, движението да пуснем тук и отново ще се извина, но започваме от 1 август строителството на участъка, над километър нова метролиния с една метростанция и ще се наложи стесняване на движението по булевард Черни връх от 1 август до края на годината. Ще информираме предварително хората за това. Да кажа и, че от вторник се пускат новите трамваи по реконструираното трасе на булевард България. Там фирмата има закъснение за пускането, но пък за сметка на това санкциите са изключително сериозни и тя ще си изтърпи санкциите. Важното е, че вече хората ще могат да се возят, които също изтърпяха доста, да се возят с новите климатизирани трамваи, с пълен достъп. Така че ние продължаваме работата и искам специално и поименно да благодаря освен на екипа на господин Борисов и лично на него, които подготвиха идейните проекти за тези кръстовища, да благодаря на изпълнителите в лицето на глава Българстрой, да благодаря на колегите ми, заместник кмета по транспорта Любомир Христов, Васко Начевски, на господин Барбалов, който макар и трудно, но дава пари за такива неща, да благодаря на Столичния общински съвет, тук е господин Герджиков, на двамата кметове на район Изгрев и на район Лозенец, да благодаря на всички от надзора и разбира се, отново ще повторя, ако има някакви проблеми, всеки си има ясната отговорност. Министър-председателят, на който му предстои оставка, Лешарски, ще приеме ли най-накрая кметовете на ГЕРБ да си изясните въпросите за спрените финансиране или оспорване? Няма да ги приеме, така че дай да не си говорим празни приказки. Има ли друг, че... Добре, обърнахте се и се обръщате непрекъснато към прокуратурата да се свърши работа. Имате ли доверие, господин Борисов? Имам и пълно доверие и просто трябва да им се дава кураж, защото в момента само те са на ход. Доверяват им се, въпреки че делото за опита на убийство на Делян Пески беше спирано. Именно тогава прокурорът показа Цацар, главният прокурор, че дори когато се направи нещо грешно, има воля и сили да излезе и да каже да, това трябва да бъде прекратено и да се върви напред. Той да признаеш грешката е още по-голяма сила. Затова просто трябва да не им се да церемони в момента. Който е проспал, който е виновен за всичко това. Деца вика, оставката е само моралния акт. Ани същите тези хора репетираха с мене една година. И нищо вярно нямаше в това. 16-20 дела водят в момента. Просто те работят по клише.